Как на барабаш кантара. Леко, леко. Леко, леко. Леко, назад, напред. Така. Иска от тук да минава. Откъде бе? Твърда тя да минава. Ама тук знаеш, че може да се обърне там. Няма. Ако сега, оттам тръгне, трябва по-нагоре да се... Там горе га качи, горе. Така и направо слизай надолу. Дай още малко, дай. Айде слизай. И трябва от тук край. Яла насам към мене. Така максимално. Точно така. Давай. Слизай вече. Няма да може да обърнеш, това не е толкова. Дай ляв. Ляв, Тръгвай с ляв. Много бавно пущай колата с ляв. Пълен ляв. Дай ляв, така сега изпрей малко. Малко изпрей, стига, добре. Айде гледай там, минава ли му колата. Дай ляв, сега веднага ляв, стига. Това идеално изпрей малко. Колата колко повече му падат задните гуми и никъде не буксува. Генчо е най-подготвен. Не мога да напобеди нито една сега. Си е прав. Наляво към мене, така. Няма да лашкаш, няма да мърчаш. Газ, така, браво.